Здравейте, приятели! Супер важен видеоклип на Twitch Draft Challenge. Виждате колко много честове тук си имаме, които ще отворим днес. Точно така, първо започваме с фри честа, нищо интересно, както винаги. Пак нищо интересно. Добре, сега колко честа, пак нищо интересно, Battleram. О, и лежим фри чест. Ако имах още 400 джема, ще си го купа. Нямам джем. Така, Twitch Draft Challenge започваме да играем след малко. Да, ето това е новия клан Gang Royale BG. Влезнете ако искате. За да нали, приятели? Така, окей, започваме. Тук поне Golden Chest или... Да. Или направо легендарката. Никой от нашия клас не може да я спечели. Inferno Dragon, да. Hawk Rider, няма да мисля даже. Лога. Да. Лога, скелетите. Даже няма да мисля. Така най-Twitch Draft Challenge. Даме най-точката, което е хубаво да изпробваме, да видите как става. Също аз съм играл на първите сервер с нея. Така, тя е 4 елексира, пуска бац. И сега ще видите какво означава Set Smart Eye. Аз вече го разбрах. Шит, интернет. Шит. Губа, не. Виждате, тя умря и пусна още бац, но които няма вече да дойдат. Така, лога. Да убиеме тука. Hawk Rider. И сега мисля да изчакваме елексири. Тук е Inferno Dragon. Да видим атака, виж сега какво ще направим. Inferno Dragon и ще изчакам за арчерки. Не знам дали ще стане добре с арчерките. Защо ги слушах въобще? Един ни гледа. Така. Ще пусна на Twitch, пак за да видите какво става. На въпрос, вижте, тя е тъмна. Лайтинга я убива. Също фарбала. Ако знаете, нали, фарбал е една от най-използваните карти в играта, така че не използвайте най-точката. Аз и без това няма да я спечеля, то се знае. Никой такова се не може да спечели. Така. Baby Dragon. Защита от този Дарт Гоблин. Yes. Поне до гол често стигна. Ето и тук отзад. Така, окей, 60 секунди остават, да мек 1 минута. По 2 елексир сме вече. Което означава, че елексирите си такова бързо. Кота, харе. Тук са ми царската. Yes, взехме кота. Сега ще се защитаваме здраво. Фарбал. Не фарбал, а рокет. Така, значи правим мощна атака. Така, има Дарт Гоблин. Го убихме. Така го убихме яко. Ето, че тук отзад и Inferno Dragon отпред. Така, да. И кота има шанс да вземе. Не. Много погър. Ето, стана. Окей, вече сме в овертайма. Така, бойлер. Тук вече, тук. Не, край. Направо тук го атакуваме силно, тук лога ни е приготвен. Пускам го даже ако ми пусне нещо.
И ескулата е наша, която означава първо победа за Nightwitch Draft Challenge. Разбира се, тук ще направим една победа, за да ви покажа как действа Nightwitch. Така, окей. Коронки и първо победа. Така взете в Goblin Gang, не в Goblin Gang, в Gang Royale, ще да кажа Goblin Gang. Какъв ти Goblin Gang? Тук има много яка снимка на Nightwitch. Вижте жезъла и прилепчета. Даже мисля, че на това ми е това. На бейнграунда. Да, това беше за днес. Ако епизодът ви е харесал, праснете лайк бутона, пребийте лайк бутона и очаквайте другия епизод, където ще играем за Бабс. Чао и до нови срещи!